моята презентация, че това момиче, дето го няма, искаше да я запишем. Тук след това може и на вас да я полезна, може да ги кача някъде. Единственото, което е обвързано с някакви пари изобщо в лаба, е това, че събираме членски внос. Той се събира от хората най-често, които идват най-много тук. Членския внос в другите хакер спейси в България, те си го определили на някакви все едно subscription, че не ми идва българската дума. Някакви планове, примерно 10 лева е такъв да идваш на презентации, 70 лева е с запазено място, всеки път като дойдеш, знаеш, че има бюро за тебе, някакви такива неща. При нас няма такова нещо, всеки дава, който колкото реши, когато реши, ако реши, може да идва изобщо да не дава пари. Тия пари единствено ни трябва за да покриваме сметките на лаба от ток, вода, интернет. И тук абсолютно всички пари, ето ги от 2011 ги пишем кой колко е дал с хората, които са давали и тук са ни общо взето разходите всеки месец. И идеята е да съберем пари да си покрием разходите. Ако ги покрием, ще има лап. Ако не ги покрием, значи няма достатъчно желащи да има лап, няма да има. И за сега 4 години успяхме да ги покриваме. Затова ви казах, че този курс ще е абсолютно безплатен, като единственото условие е да влезете с някакъв членски внос, като този членски внос не трябва по никакъв начин да ви притеснява. В смисъл всеки може да даде, когато поиска. Тя идеята е, както ви обясних, за 8 срещи. Ако примерно в момента нямате пари там в началото, може да дадете накрая, всеки може да даде колкото реши, може да дадете 5 лева, никой никога няма да ви каже, що си дал толкова малко пари. Идеята е просто да се поддържа мястото, за да може да има още такива събития, да може дори и вие, дори други хора да идват да се възползват от това. Точно това е за място. Ако имате някакви въпроси, свързани с това, мисля, че е доста простичко устроено и като цяло се правим. И тук общо взето на сайта може да се разгледате някакви други неща. Тук всъщност ми има телефона, но е доста забутан и малко трудно се открива, затова ще ви пусна за всеки случай в групата, за да имате. Добре, иначе няма ясно как се организираме. Ако някой идва по-често, ако се зариби да идва и стане такъв по-чест гост на лаба, може да му изкараме ключ, може да идва по всяко време, има хора, седят и до през 3 през нощта. Единственото лошо е, че е тая решетка много трака, като се затваря, ама още не са ме изгонили заред нея, тъй че да се надяваме, че няма да има проблеми. Иначе да ви разкажа за мен, аз казвам Иван Куков, почти на 30 години съм, от 8 години се занимавам с програмиране професионално, работя по фирми. Работил съм в 4 фирми, ако не се лъжа. 2 български, една чуждестранна и сега тая, която работя, е българска. Занимавам се основно с web и затова самия курс реших да е за web, като аз ще ви обясня после какви са разликите, но аз се занимавам, те се разделя web на 2 части, фронтенд, визуалната част реално, и бекенд. Това е логиката, която върти отзади всякакви алгоритми, аз се занимавам с бекенд, с по-алгоритмичната част, а не с визуалното представяне. Ако искате, може набързо да кажете кой с какво се занимава, дали изобщо се сблъсква с някакъв web, някакво програмиране, да знаем горе-долу какви са нещата. Всеки може по всяко време да ме прекъсва, да зададете всякакви въпроси, няма глупави въпроси. Може да питате и неща, за които аз не съм казал, а пък сте ги чували и са ви интересни. Каквото решите. Изобщо не го смятайте като курс, по-скоро като някакви срещи, на които целта е да се запознаете с всичко, което ви е интересно. Реално, ако ви е интересно да се занимавате с тези неща, да продължите. Хубавото е, че има супер много материали в нета и човек, ако се зареби, буквално без почти никаква помощ, може да докара много добро ниво, на което даже спокойно може да иде като за начало, дори за стажант в някоя фирма, след това да го вземат. Пък сега в IT сектора хора много се търсят, знаете, че не е проблем. Но ако искате, представете се, да се запознаем, кажете си 2 думи, кой с какво се занимава. Името ще почне като най-отворена. Аз казвам Мария, работя в банка по принцип, ден се занимавам. В момента си гледам бебето.
Супер. Точно за такива хора е цялата работа. Да, и сега няма да ще приключва да пуска нещо да разбера. Добре, супер. Следващия по смелост. Съм май. Аз се занимавам с мотиването 7 години. Продажба аксесуари, след там свързани работи, също нещо да разбирам. Супер. И се надявам да работя. Добре, супер. Ами аз съм Александър. Приятно ме. Значи като цяло в момента съм менеджер в индекс на златните и абсолютно нищо не разбирам от тези неща, но също като вас смятам да поправя тази грешка и да разбера нещо. Супер. Ти? Ами, аз разбирам доста. Принципно с компютър се занимавам, Да. саппорт съм, но от програмиране нищо не разбирам като цяло. Знам основните неща, но да нас примерно как логики и такива неща не ги разбирам. Добре. По-скоро съм свързан с саппорта и това да помагам на хората, като има някакъв А проблем. код не си писал? Не. HTML, CSS не си се занимава. Добре. Просто съм разглеждал, горе-долу имам някакво Да. понятие, бегло, но Аби на тебе може би днескашната лекция ще е по-скучна, обаче ти каза, че без да, аз така и най-вероятно предполагах. ще говорим за неща, за Да. които знаеш, нали? И за Защото тя ще е някакви основи, Мгм. нали, за, като цяло за интернет, тъй че тях Да. най-вероятно ги знаеш. Ми супер, щом, нали, щом не се Но занимава. Като цяло се занимавам с изграждане на мрежи, видеонаблюдение, Да. сървъри и така нататък, но инсталации, не е точно... Да. Добре. Ти? Аз казвам Владимир, но в момента не работя. Това съм го учил, го разбирам, по-скоро бекенда. Какво си учил, какъв бекенд? PHP? Не смисъл от бекенда не го разбирам, Ага. но отивам на работата и ме задават въпроси за бекенд. Да. Това, което е базата данни и тая част. Визуалната. Не, тая част нямам някакво знание. Мгм. Добре. Ами то аз по-скоро нали, казах, че за начинаещи не е толкова, че имам против нали, някой е тук, който разбира, просто да не му е безполезно, просто да си губи времето, нали, защото ще говорим съвсем основни неща и нали, ако сте се занимавали, може да ви е скучно. Заради това общо взето казах, че е за начинаещи, иначе аз нямам против, това е за до хората. Ми хубаво. Аз сега не съм правил някакви презентации или някакви такива неща, защото като цяло има всичко в интернет и за да не откриваме нали, топлата вода да чертая нови графики или някакви такива неща. Тук намерих един сравнително добре описан сайт. А предполагам с английския сте горе-долу окей, нали? Някой да е много зле с английския? Така ли? Ами аз съм подготвил едни ресурси, които са на български. Също са много хубаво обяснени, особено за HTML и CSS. Едно момче от София ги е писал преди доста време, обаче те са базови и те не се променят. Реално има много малки промени в тях, тъй че и на български спокойно може да са... Нали, няма смисъл да се притесняваш, че ще ползвали с английски, а не е такъв проблем. И затова съм се спрял и тук на този сайт, аз даже не го знаех, просто днеска се търсих някакви подходящи материали, попаднах на него и ще минем направо тук по точките, които те са описали, за да се запознаем с тия базовите неща в интернет, реално как работят сайтовете, какво е сървър, какво е домейн. И вече след това идеята е, аз програмката я пусках, идеята е след това да разгледаме HTML и CSS, това са базовите, ако може да се каже, езици, с които се изгражда всеки един сайт. Тоест всеки един сайт има по някакъв начин в себе си HTML и CSS. След това съм писал тук JavaScript, jQuery и Ajax. Това е, води се език за програмиране. Както казах, то е, така се каже, клиентски език, от клиентска страна език за програмиране. Ще ви го обясня точно какво значи това. За бази данни съм писал една тема, просто защото е хубаво да ги знаем, нали, те са доста основно нещо. Там по-скоро може би ще поразгледаме някакви неща, обаче няма да правим, защото много ще се отдалечим от цялата идея за начинаещи, ако тръгнем към бази данни.
След това, тази шеста точка, която съм написал, е реално самото качване на сайта на сървър и как става самото управление, самите файлове, които създаваме. И след това съм писал създаване на собствен сайт. Идеята е всеки примерно да си измисли някакъв сайт, който да направи. Той ще е естествено някакъв много базов, всеки може да си измисли различна тема. Ще помагаме да го направим, да може най-накрая всеки да е създал нещо, ще ги качим в интернет, да може да си ги пуснете във Facebook, нали, да кажете, вижте такова, направих така първия ми сайт. Като цяло тази програма е много такава базова. Ако преценим, нали, че нещо ни е по-интересно от друго, примерно може да отпаднат базите данни, да се занимаваме повече с HTML и CSS. Ще преценим в движение според това, нали, как на вас ви се струва, кое е по-интересно и кое не. Добре. Някакви въпроси до тук? Няма, нали, те са доста такива неща. Аз сега се движа тук по тия точки, които са ги описали тия хора от Tutorials Point, някакъв сайт. И те са така добре подредени като цяло информативно, затова да ги избрах. Значи първата им точка е какво е интернет. Няма да задълбаваме в такива някакви по-сухи неща, да обясняваме теории, защото става скучно. Интернет, нали, реално е една мрежа от много компютри, си го представите. Просто така е направено, че реално имате връзка между тях. Тоест, все едно да си вържим тук нашите компютри с едни кабели, само че в доста по-голям мащаб. Това е като цяло. Има различни начини, по които си комуникират компютрите в тая голяма мрежа, така да се каже. Има различни, те се казват комуникационни протоколи, чрез които се обменят данни, но това са такива доста технически детайли, които, нали, всеки след това може да погледне, примерно, ако ми е интересно какво е това TCP/IP, какъв протокол и как става, но общо взето е доста техническо, не ви трябва на първо време да го знаете. Свързваш към някакъв интернет, преди сега не се ползва основно за роутери, защото повече си го правят самостоятелно, но имаш някакви такива данни за ползването. Да, значи там къде си попълвахме едно време IP-тата, това реално е попълваш данни в този протокол, за да може той да работи. Нали, това IP, което ти попълваш на някой отдалечен компютър, от който предно той те разпределя по друг начин към други компютри, затова, нали, на този принцип работи този протокол. Но по-подробно няма смисъл да се спираме на него. Има различни интернет базирани такива услуги, нали, най-известната е имейл, може би, или може би така наречените сайтове, които това www се превежда така на World Wide Web. И тук тези другите са по-специфични. FTP ще ползваме, за да ви покажа как той е пак вид протокол. Чрез FTP ще си качим нашите сайтове на хостинга, където ще бъде, т.е. на сървъра, на които ще бъдат разположени сайта, откъдето се зарежда. Като локална мрежа трябва да го възприемем. Защото точно пак от същия този период с... То по-скоро не е като мрежа, по-скоро го възприемаме пак като вид начин на кореспонденция в мрежата. Протоколите все едно ти дават възможността да комуникираш, а не е физическата мрежа, която е изградена. И сега тук надолу са обяснени, нали, по-важните. Какво е, нали, World Wide Web? Това реално са уебсайтовете. Има един сайт, който е на тези World Wide Web консорциум. Те са някаква организация, която се грижи за стандартите в нета, точно свързани с тези неща. Ние от тук реално ще разгледаме следващия път, последващия за HTML. Това са стандартите, вкарани, нали, от тази асоциация W3. Това е сайта за обучение. Като това общо взето приемайте, нали, че е как да кажа, реално, кажете ли ви World Wide Web, го свързвайте с сайта, грубо казвам. Не начина за комуникация на сайтовете.
Сега тук пак има едни неща, които са по-теоретични. То пак е вид протокол HTTP. Това може да сте го забелязвали на някои сайтове тук отгоре, като напишем сайта, понякога така ни го добавя това автоматично. Това е протокола, по който работи. Има два вида HTTP и HTTPS. HTTPS е с secure добавен, т.е. по-secure варианта на този протокол, т.е. по-защитения. Има си също някакви особености, които няма смисъл да навлизаме в детайли. Тия неща реално ще си ги търсите след това по имената им, ако са ви интересни. Но те са доста по-таки технически данни. Хубаво е да ги знаете от общата култура. Какво е URL-а? URL-а е целият адрес, който зареждаме отгоре в адрес бара на браузъра. URL-ато е изградено, ето те са го написали от протокола, хостнейма и това е друга информация. Хостнейма е името на сайта реално. Тоест, ето това цялото ни е хостнейма на Facebook. И тук вече отзаде следват различни данни, които са свързани с страницата, която сме отворили. Тоест, примерно сега тук сме отворили групата на Варнала, пък който на моя профил, примерно ще дойде направо само име. Ако дойде примерно тук някъде на снимки, ще отвори други неща като данни, които са допълнителни, но това отпред си остава същото в URL. Това е URL-ото. Това е все едно, когато ви кажа дай ми линк за някой сайт. Реално, това е URL-ото, линка на сайта. Какво представлява един уебсайт сам по себе си? Това са няколко, рядко е един файл, има случаи да е един файл, няколко файла, които са написани на някакъв програмен език. Обикновено винаги тази визуалната част, която е на HTML формулирана и има допълнителни, колкото по-сложен става сайт, толкова повече неща трябва да се знаят, за да се направи такъв сайт. Но тези визуалните неща, всичко е написано с HTML. Сайта може да има различни страници. Ето сега прямо тук отгоре, ако видите как е написано тия данни, за които говорихме след хоста. Ако отидем на друга страница, то се сменя. И реално това е отделен файл в сайта. Сайтовете могат да си ги представите най-лесно, пак свързани с компютрите, като една папка, в която има други подпапки и файлове в тях. Просто самите файлове вътре са специфични, съдържанието ми е специфично, за да могат веб серверите да го разбират и да го визуализират по определен начин. Но реално е същото. Имате папки, имате подпапки. Примерно някакъв проект, по който ето, примерно това е един сайт, вътре има различни типове файлове, като те са с различни разширения според това какви са самите файлове. Има снимки, имате подпапки, които в тях пак има различни файлове. И това реално е структурата на един сайт. Това представлява един сайт. По-специфичното е, че тия файлове са специални файлове, за да може, като ги отворите през браузъра, да ви се визуализират по определен начин. Браузърите, предполагам, сте наясно. Тия Chrome, Internet Explorer, синьото както е популярно сред много хора, които не разбират, сред бабите ни. Mozilla, това са все една и съща програма, т.е. тя върши една и съща работа, отваря веб сайтове, знае как да прочете това, което им се дава от веб сервера, просто на различни производители, има там някакви минимални разлики при това какво поддържат и какво не. Но като цяло това представлява вебсайта, една структура от файлове и подпапки, така да се каже, в него. То всъщност е така отдолу, също е описано и за браузърите. Какво е веб сервер? Веб сервера е една обикновен компютър. Веб сервер може да бъде някой лаптоп, който е вързан в интернет, за да може да се достъпва от цял свят. И в него има добавена такава папка с файловете на самия сайт.
В зависимост от това колко е сложен сайта, може да ни е необходимо, за да работи компютъра като веб сървър, да инсталираме допълнителни неща, допълнителни програми, които разбират нашия код, който сме написали и успяват да го превърнат в нещо, което може да се визуализира в браузърите. Ние сега се занимаваме с простички неща, ще направим простички сайтове, които могат да тръгнат и на вашите компютри, без изобщо да ги качвате никъде. Ще видите, нали, как ще стане точно, доста е елементарно. Но има вече, когато се ползват бази данни, там ни трябва допълнителни езици, които да направят връзката с сървъра, с базите данни, да направят алгоритмите за изчисления, за извличане на данните. Тогава вече, за да може това да сработи, дадения компютър, който се нарича сървър, трябва да има инсталирани допълнителни програми. За тях може да разкажем по-нататък. Те няма да не се наложи да ги знаем. По-скоро като тръгнем да качваме сайтовете, ще обясня, защото ние ще ги качваме най-вероятно на Linux базирани сървъри. Така, SMTP сървъра, това е възможност на един сървър, който пак е в web, да изпраща имейли. Това няма да се занимаваме с него, просто да го знае, че реално всеки имейл, който изпращаме, нали, по цял свят, минава през такъв SMTP сървър, който пак е, както виждате, вид протокол, т.е. определя това как се движат нещата в интернет. Какво е ESP? Това са провайдерите, интернет сервис провайдер. Това е доставчика ви на интернет реално. Тоест MTEL, Близо, който да е. Те реално вземат интернет от други провайдери, които са по-едри, нали, доставчици на интернет. Ти мога да не кажеш повече за тях. И по този начин всичко, нали, реално цялата мрежа, може да се свързвате с всеки един друг компютър в света. HTML, както казахме, е този най-базовия език за програмиране за веб. Ето така са превежда, нали, абревиатурата му, Hypertext Markup Language. Него се пишат общо всички вебсайтове. Имаше някакви разновидности едно време. Едното беше DHTML, което беше Dynamic HTML, но те загинаха като цяло с времето. Лека по лека се изчистиха от тях. За HTML, това, което най-вероятно ще чувате или сте чували, че доскоро беше формат, доскоро, преди 2-3 години може би, беше формат 4, т.е. версия 4, HTML 4. Сега вече е HTML 5, има някакви нововъведения в него. Ще видим там следващия път да изнеса някакви неща, които са добавили специално в тази пета версия. Най-специфичното е, че направиха възможно пускането на видеоклипчета, както са в Webbox в YouTube, да става без наличието на този флаш плеер. Ако сте сте си го инсталирали, дето ва кара там, че трябва да го апдейтнете или че нямате и трябва да си стигнете за да гледате. Сега лека по лека успява да го направят така, че има версии, нали, на YouTube и на Webbox, които поддържат HTML 5 и не ви е необходим такъв плеер, за да гледате. Просто всеки браузър го поддържа, може да ви тръгне клипче. Тук са написали хиперлинк, което не знам, защо са го намислили. Тук хиперлинк реално е това, което линк казваме, не е съкратено. Това е адреса, нали, който пращаме на някой, за да отвори дадена страница, която иска, както си казваме. Горе-долу е също, мога да го приемеш, че е същото като такова. Има, нали, естествено разлики. Въпросът е, че примерно може да разгледаш допълнително какви са разликите, но грубо дали ти кажат хиперлинк или URL, на първо време би трябвало да ти звучи едно и също нещо. Тоест имат предвид за адреса на сайта, който се изписва горе в адреса на браузъра. Тоест е това тук горе, където не е цялото. Нали, има случаи, които сигурно сте виждали, те са някакви много дълги, дето като го изплескаш стават 1000 реда. Те са просто, защото има доста логика в тях, направени са много подпапки, примерно много други неща и ти стават едни дълги, такива трудни за писане. Там пък има
почнаха преди пак 3-4 години, направиха едни шортани се казват на URL, пускаш някакъв много дълъг и ти го изкарва примерно за 3 часа активен някакъв линк, който е от 10 символа. И по този начин, ако искаш да пращаш някакъв много голям на някой, който трябва да го напише на ръка, да речем, му пращаш тоя. Тоест разбъркани букви, нали, няма нещо значещо, но са реално 5 разбъркани букви, нали, много по-лесно може да напишеш 300 букви. Другото, което тук тия хора са написали, е DNS. DNS-а е това нещо, Domain Name System. Това представлява услуга в интернет, която може да ни превърне IP адресите в имена. Идеята е, че всеки един сайт в интернет отговаря на някакво IP. Тоест, ако напишете facebook.com, това най-вероятно отговаря на някакво дадено IP. Сега дай ще ви покажа как ще го видим кое. Обаче, IP-то е много по-трудно за запомняне. Значи те са... Сега ще ви покажа какво представляват IP-тата. IP-тата са адресите на всеки един компютър, който е вързан в мрежата. Все едно като адрес, нали, на къща, само че в интернет. И тук ако направим така... Това е една услуга, която ни показва дали има връзка до този сървър. Ето тук виждаме IP адреса реално на facebook.com. Сега тук излиза някаква star.c10.facebook.com, просто защото Facebook е много голям сайт, явно е разпределено на някакви части по някакви сървъри и примерно точно той, който отговаря за България и след това IP. IP-то е такъв адрес от 4 групи цифри, които са до 3 символа. Сега той е с 2, но може да е примерно 131. Примерно 230, 213, 93, 3, да речем. Това е IP адреса и услугата, която извършва DNS-а е, че когато ние напишем facebook.com, нашата заявка през браузъра се праща до един такъв DNS сървър. Той е сложен, нали, по цялата верига от компютъри, през които минава нашата заявка. И той DNS сървър знае примерно, в него си има такива таблици, в които е описано facebook.com отговаря на 313, там 31, 13, 93, 3 и ни праща на този адрес. Също и да напишете и това в URL отгоре, пак ще ви го отворя. Само, че е много по-трудно за запомняне, затова хората са го направили този DNS, за да помним имената. ABVBG, OLX, BG Mama, в България най-популярното. И всякакви такива. Това е DNS-а, това е неговата работа. Реално, като напишем някакво име, да ни препрати към правилния адрес. IP-то не е нужно, за да бъде през DNS по-лесно достъпен някакъв друг способ. Значи, всеки един от нас има IP в интернет, за да може, когато аз примерно комуникирам с тебе по Skype, да знаят, нали, всичките услуги, които работят отзаде, как да ни свържат, как да го изпрати от мене до тебе точно. Тоест ти имаш един IP адрес, аз имам един IP адрес и тъй като сме се добавили там в Skype, то успява, нали, да ни свържи по доста, нали, то не е никак прост начин да стане това, просто грубо знае от мене, аз съм с този адрес, до тебе ти си с този адрес. И всеки компютър в интернет има такъв адрес. IP-тата, тъй като са такива група от по 3 цифри, те са някакъв ограничен брой IP-та. И реално с разрастването на интернета се установи, че тия номера няма да стигнат всичките IP-та. Просто компютрите станаха прекалено много. Има и доста, нали, един компютър, на който логически физически са сложени няколко мрежови карти. Той е вързан с 3 кабела с едно към интернет и се ползва за 3 различни сървъра с едно. И там на него може да има дори 3, нали, IP адреса от тези всичките, които са... Те бяха някакви там милиарда или колко са налични. И след като свършиха тия адреси, измислиха един нова версия на IP, то пак се води протокол, която е с по-дълги символи. И станаха доста по-голяма бройка символите, и затова, нали, да могат да се раздават, защото все повече устройства стават, нали, реално и телефоните ни, и те са същата работа, нали, като се вържим, пак имат някаква IP, на което отговарят. И това е идеята на IP-то, а DNS-а по-скоро е това, което
превръща ABVBG в някаква IP, на което отговаря този сървър реално физически, който е сложен и където работят файловете на сайта ABVBG. Нали, така мога да бъдеш. Но тия неща, като цяло, нали, те са по-теоретични, просто да видим горе-долу как се движат нещата, как съществуват. Нали, естествено е хубаво да се знаят, когато се работи, има си някакви специфики, когато се правят някакви неща за тях. Но да, те са най-основните. Друго, което примерно тук няма, аз се сещам на първо четене, като се замисля, примерно хостингите. Хостинг се нарича, казват на веб сървър, на който е разположен нашия сайт. Тоест, нали, ние ако кажем, искаме сайт, за да имаме сайт, трябва да си купим хостинг и домейн. Домейна е името на сайта, сега ще ви обясните как се разделят, а хостинга е място, на което ще си качим файловете. И това място, щом го предлагат, ние сме сигурни, че той има връзка към интернет, има, нали, някаква IP, то се достъпва там, някакви DNS го управляват, за да може като напишем нашето име, то да се отвори точно нашите файлове се отворят. А другата важна част на нашия сайт е домейна. Домейна реално е ето това. Пак URL-то, но самите части от тях. Има един термин, който се казва Top Level Domain. И това е тия .com, .net, нали, които сте ги виждали. Примерно в България хора, които продават домейни, са да речем superhosting.bg. Като отворим тях, значи те какво предлагат? Чакай сега да им тук да ли пише. Ето, пише хостинг, което ще рече, че те ни предлагат място, на което да си качим нашия сайт, да качим нашите файлове. И ако имаме домейн, т.е. име на нашия сайт, можем да си ги вържим, т.е. на това име да отговаря мястото на този хостинг. И вече когато напишем нашия домейн, примерно kursa.com, да се отварят нали, файловете, които сме създали на този курс. Домейните могат да бъдат много хора нали, си мислят, че домейна е само .com. Има доста хора, които нали, си мислят, че само .com е реално сайт, който завършва. Има много други такива. Те са различни. .bg е специфичен за България домейн, има .eu за Европейския съюз, .net, .org. Тия неща, тия съкращения реално, те идват от нещо. Примерно .com е commercial, т.е. комерциален сайт, .net е network, .org е organization. Тия неща като цяло, тия домейни, които са водят топ-левел домейни, т.е. това са най-главните домейни в света, те са измислени още в началото на интернет и реално просто след това са добавили други. Но идеята е същата. И след като ние решим, че искаме да имаме сайт, ние си правим с едно поддомейн на този главен домейн. Тоест ние ще добавим нещо и тук отпред, пред домейна. И това нашето нещо, все едно е част от всички сайтове, които се отварят на .com или съответно на .net. И примерно поддомейн е всеки един сайт, който отваряме. Ето сега, примерно .com е главният домейн на Facebook. Facebook е поддомейн на com домейна. Можем по този начин да създаваме много допълнителни сайтове, или допълнителни домейни към наш. Примерно може да направим, да речем имаме някаква организация, както е примерно VarnaLab, да речем. Нашия домейн е това, varnalab.org. Избрали сме си org, защото е някаква организация, org, нали, от organization, затова звучеше най-добре. Ще го обаче. Добре. Да. Няма проблем. Аз след това сигурно ще пусна някъде записите, че ако искаш нещо може да го... Те първо да ще пусна някакво, така че другия път Добре. Следващия път направо ще почнем с HTML с нещата. Трябва ли нещо само да ми кажеш като програма? Ами само Notepad++, ама той се инсталира за 2 минути, тъй че да не си го инсталираш, ще го инсталираш. Дойдеш някакво. Имаш ли го? Да. Иначе няма проблем. Добре. Чао, лека. И сега, примерно, нашия сайт VarnaLab е под домейн на org. Но ние можем да си направим, примерно е тук, да имаме
членове.varnalab.org. Това ще е поддомейн, т.е. преди точката, се нарича поддомейн на домейна Varnalab, който по своя страна е поддомейн на org. Просто това е, нали, като чуете поддомейн и домейн, какво означава? Реално, като се каже какъв е домейна на даден сайт, те ти казват така, varnalab.org, което реално е URL-то, където го говорихме, което реално ти е хиперлинка. Сега при URL-то, разликата между URL и домейн е, че домейна е само ето това. Тоест ние тук сега, ако имаме на събития, както сме направили, това вече е URL, не е домейн. Домейна е тази част отпред, нали, името на сайта. Дали е домейн, дали е име, както да го наричате, то е, може да се приема за едно и също. А тук вече отзаде, когато се добави някакви неща, е цялото е URL на самия сайт. Така, домейни, хостинг. И това са, може би, двете най-важни неща, когато изграждаме един сайт. Да имаме домейн, т.е. някакво име, и да имаме хостинг, т.е. някакъв сървър, на който да си качим нещата. След като си ги купим тия две неща, има и безплатни, но те са, предно безплатните хостинги, означава безплатен сървър, някой е пуснал някъде, е решил, че може да го дава на хора да слагат някакви неща. Там винаги трябва, нали, да се има едно на ум, че при положение, че е безплатно, никой не ти гарантира, че ще е нон-стоп работещо, никой не ти гарантира, че някой няма да ти вземе файловете, които качиш там. Нали, това са такива неща, които безплатно е, но на твоя отговорност общо взето. Примерно HitBG, доскоро имаше един български сайт, сигурно доста си го чули, той имаше много такива сайтове там направени, още от едно време, защото бяха безплатни. Даже и фирмени има. Сега на 1 февруари HitBG го спряха и сега много фирми ще изписат, че няма сайтове, защото просто не са разбрали, че го спират и ще трябва да им правят нови. Просто закриха го като услуга, просто по същата причина, защото беше безплатна. Никой не плащал, за да го има и докато има, като няма вече, като решат, че е изгодно помага. Това са домейна и хостинга. Домейна и хостинга се връзват, т.е. когато си купиш домейн и хостинг, има в настройките определено място, в което пишеш IP-то на DNS сървъра. Тоест, тия хора, които държат сървъра, когато си купиш хостинг от тях, те ти казват, този хостинг, който ти си откупил, т.е. сървъра, на който си качиш файловете, за да може да е достъпен в интернет, на този адрес. И там ти го дават вече с цифрички. Примерно 7.1, 7.7, 15, 20. И има си едно място, на което ти казваш, този домейн отговаря на този адрес. Сейв, след като го сейвнеш, DNS услугата, за която говорихме, това са тия таблици, на които отговаря всеки едно IP на всяко едно име, и трябват между 2 и 48 часа този запис да влезе в тая таблица и вече след това ти като напишеш примерно varnalab.org, то да знае кой е IP адреса на varnalab.org и да те прати на този сървър и в него да се отворят твоите файлове, които ти си направил и да видиш реално това, което си направил. Но това, нали, реално е по-административна част, да се каже, нали? Не е толкова свързана с програмирането, но това е начинът, по който се тъпва, нали? Се настройва един сайт, вържиш ли си домейна към хостинга, след това единственото, което правиш, е да си копираш файловете, които си написал на даден език, какъвто и да е той, на сървъра, за да може при отварянето на адреса DNS да прати там и да се отворят нещата, които си направил, за да се видят. Общо е това, нали, цялата философия на самите сайтове. Значи, те сега тук сигурно доста неща от тия, които са надолу, съм ги казал. Нали, тук говорят за DNS-те, как ти превръщат IP-то в име. Ето, юзера вкарва URL-то или хиперлинк, както ни казваме, в браузъра, т.е. горе в адреса, прави се заявка, която отива при DNS-а, той гледа името, на коя IP съответства и отива нататък по веригата. Типовете браузъри, тук са изборени, сега не знам този сайт колко е
нали, актуален, защото те тия са доста базови неща, тъй че не би трябвало да се промени. Но, примерно, едно време, да речем, преди 2000-та година, грубо, без нали, да съм съвсем точен годините, имаше два браузъра, Internet Explorer, Netscape. Двата нали, най-големи, които се бореха за кой ще има най-много ще се ползва. След това нали, създаваха още много други. Firefox, Chrome, който е, той даже Chrome тук го няма в списъка, значи е доста старичко. Chrome, който е на Google, те го разработват, е той, който аз ползвам. Firefox, който е на една организация, която се нарича Mozilla, може и ние да сте чували. Safari е браузъра, който използват Apple в компютрите. Тоест, когато си купите Apple-ски компютър, на него имате Safari. Това е техния браузър. А Internet Explorer е браузъра на Microsoft. Тоест, ви като си инсталирате някакъв Windows, винаги в началото имате само Internet Explorer. След това, тук сега не се сещам кога направиха, когато си инсталираш чисто нов Windows, като стартираш за първи път Internet Explorer, трябва да ти излезе една страница, в която да са ти описани, че има и други браузъри, ако си да си изтеглиш. Това го направиха, защото Windows държат примерно там 90% от компютрите в цял свят и по този начин браузъра им един вид се налага нали, монополистически, затова го направиха, там имаше някакви съдебни дела. Но това са различни браузъри на различни производители. Като цяло би трябвало всичко в сайтовете, ако се пише по стандарти, да изглежда по един и същи начин. На 99% примерно е така. Има там 1% някакви разлики, които ще ги говорим. Те може би са появят и някъде, докато пишем някои кодове, може да оцелим някаква такава разлика. Примерно сега на Chrome, да речем, тук има едно отстояние, което е толкова, то е зададено в някаква мерна единица. На Internet Explorer пак същата мерна единица, но може да не е толкова, т.е. туториал надписът да почва от тук, което нали, е особеност на самия браузър. Има някакви такива неща, може да ги видим, ако са ви интересни после тези особености. Да поговорим една страница с различните браузъри, ще видим по-различно. Зависимо от това как... Да, в смисъл, ако намериш нещо такова, което браузъра го интерпретира по различен начин, ще го видиш по различно. Примерно, много често се случва, да речем, такива падащи списъци, които са... аз къде мога да ви покажа? Примерно на тия на OLX на сайта. Падащ списък е това. Когато е въведено някакви предварително дефинирани неща и ни просто трябва да изберем едно от тях. Не можем нали, като тук да напишем каквото си искаме. Това нещо така падащ списък. Сега ако отворим OLX-а в другия браузър, това е на Microsoft браузър, Internet Explorer, вижте сега как изглежда по различен начин самия падащ списък. Виждате ли? Сега тук стрелкичката как е сама стрелкичка, тук как има някакво оградено. Той по съвсем различен начин се отваря самото. Анимацията е различна. Това са нали, някакви разлики, които има в браузърите. Но като цяло, нали, ако погледнеш сайта, то е еднакъв. Нали, същото е. Нямаш някаква коренна разлика. Тоест, браузърите по-скоро причината, поради която хората ползват един или друг, е примерно колко памет ти взема от лаптопа, примерно някой взема повече, някой по-малко, примерно нали, ако отвориш много табове, почва да ти бави всичко, нали, примерно отворил си така като не е 10 таба в Chrome, пускаш някакъв филма почва примерно да ти сече, нали, ако с по-малко RAM. Примерно при другия, да речем, ползва самия браузър по-малко памет, няма да ти сече филма, някакви такива разлики са, нали? Но те като цяло за начинаещи хора, нали, обикновени юзери на интернет, трудно могат да се хванат. Да, има хора, които примерно го следят. Нали, то при нас програмисти е такова като професионално изкривяване, защото нали, ние много други неща отваряме и тогава вече има значение. Но важно, примерно, когато се прави един сайт, е нали, да се направи, да изглежда еднакво на най-популярните браузъри. Примерно има някаква статистика, която ни казва, пак на тия W3Schools, която вижте какво ни казва. По години и месеци, кой браузър колко е използван. И по този начин, значи тук са най-популярните.
има още, които са по-мънички, по-неизвестни, просто те са написали най-популярните. Когато правим един сайт, идеята е той да се вижда по един и същи начин на поне най-популярните. Тоест сега, тъй като ги гледаме, 61 и 23, ако фаним да речем и ето, примерно Safari да кажем, че не интересува, т.е. за и тия трите трябва да знаем, че нашия сайт изглежда окей. Аз примерно, ето вижте, имам Chrome, имам Internet Explorer, имам и Firefox. Точно по тази причина, защото примерно като работим някакви проекти, клиента иска, който и негов посетител на сайта да го отвори, да му изглежда еднакво. Нашата идея и нашата задача като програмисти е да, като отвори сайта, той да вижда някакви и такива разлики, минимални, където са, които са от браузъра неща. Но иначе сайта не трябва да е разместен, примерно логото да е на долен ред или нещо такова. Тия нещата се променят, според това хората как реагират. Сега предно Chrome трупа се повече, тъй като гледам последователи, просто защото предно работи по-добре, по-малко памет взема, макар че сега последно време не е баш така. Предно Firefox също доста добре се развива. Сега предно, ако погледнем тук някакви много стари статистики, които са да речем от 2008, виж IE, който идва директно с Windows-а, той е бил монополиста. Ето примерно сега 2008 година излиза Chrome и от тогава почва да качва проценти. Тук примерно и ето Chrome явно е по-добър от IE и затова хората, от хората идва, почва да използват повече него, намаля са процента на другия. И в днешно времето и ето е под 10%, както е било примерно 90% сигурно. Ако влезем най-отдолу, са някакви, 85% е било ползването 2002 година на интернет. Това са браузърите и разликата. Единственото, което вас ви интересува, ако се занимавате с създаване на сайтове, е това да изглеждат еднакво на различните браузъри, за да може всеки един ваш посетител на сайта да го види правилно. Сега това са видовете веб сървъри. Те са или Linux базирани, или Microsoft базирани. Има и някакви други, но тия са най-популярните. Има значение на какъв сървър си качваме данните, сайта, файловете, ако сме ползвали някакъв език за бекенд. Тоест, ако имаме някакъв специфичен код, който сървъра трябва да обработи, да ни го направи на такъв, който да се види в браузъра. Примерно, тук вече идват тези езици за програмиране, ако сте ги чували. PHP, може би не го сте чували най-вече. Примерно ASP.NET, Java. Това са тези езици за програмиране, които са тази втората част от програмирането за web. Т.е. връзката с сървърите, с базите данни, с по-тежките процедури, а не просто визуално да се видят някакви неща. Да се каже, почти всеки динамичен сайт, който показва някакви неща на база наши избор там категории работи, има някакъв бекенд, който ходи до базата, взема там прямо категория книги от OLX и ти показва само книгите. Сега самите видове сървъри няма смисъл да ги говорим. Какви са, имат си някакви имена. Ако се пише на PHP, трябва да се ползва Linux сървър, веб сървър. Ако се пише на ASP.NET, който е език на Microsoft, трябва да се ползва техния естествено сървър, те са го направили. Сега вече има някакви разработки, които почват Microsoftски сайтове да могат да се пускат и на Linux сървъри, Linux, PHP, примерно сайтове или не Microsoftски да могат да се пускат на Microsoftски сървъри. Това са неща, които са доста вече такива детайли, не са. Да, крайният потребител реално не го бърка на какво е направен сайта. Сега, ако отворим сайт, може да се разбере на какво е направен, по-лесно или по-трудно, ама крайният потребител реално не го интересува. Идеята на сървъра е да ти преработи кода, който си написал, до това, че да го изкара в браузъра и ти да го видиш. И вече тебе изобщо не те интересува какъв е. Интересувата като програмист, че ако примерно един клиент дойде и каже, искаме да направи сайт, имаме Linux сървър и ще го ползваме него, няма да купуваме втори, защото имаме вече един, за какво купуваме втори. Той ще рече, че трябва да си направиш сайта на някакъв език, който работи с този Linux сървър, за да може след като го качиш, този Linux сървър да може да обработи информацията и да изкара вярно данните. Защото ако на Linux сървър, да речем кача
мой проект, по който аз в момента работя, защото аз работя с технологии на Microsoft, те няма да тръгнат, нищо няма да се случи. Най-много да ми ги покаже така подредени като, нали, както са в файловата система, и така файлове да видя в браузъра. Няма да видя реалната страница. Просто защото сървъра не знае какво да прави с файл, който е с разширение различен от PHP, примерно, или различен от ASP. Това е, но реално потребителя, който достъпва сайта, изобщо няма никакво значение за него какъв сервер. Тук има сега някакви други, но няма смисъл да ги това какво е? Да, това общо дето е обяснено. Какво печелите от това, нали, ако имате сайт. Нещо, нали, много важно, което е защо трябва да има веб сервери в крайна сметка, при положение, че тия неща може да си ги пуснем на нашия компютър. Затова, защото веб серверите обикновено седят в едни дейта центрове, които, да речем, имат 4 независими доставчика на ток, 4 независими доставчика на интернет и те ти гарантират, че ти в 99,9995% от случаите твоя сайт ще се отваря по всяко време. Няма начин да не се отваря. Просто защото те, ако им падне някъде тока, пускат другото трасе. Докато ти всеки един сайт, всеки един такъв сървър, може да си го инсталираш на твоя компютър, на вашите лаптоп да ги инсталирате, може да го вършите в интернет, където се връзва домейна с хостинга, да сложите вашето IP, и то, като напишеш отгоре името, ще отваря от вашия компютър сайта. Обаче, ако си спрете компютъра и напишете IP-то, то няма да го отвори, просто защото сървъра реално не работи, тия файлове не са достъпни и затова реално са направени тия веб сервери, да може като се сложи, не се интересуваш, нали, това дали работи, нали, дали има ток, дали няма. Други хора се грижат за това нещо и дали то си е отделна цяла наука, как да се грижи за това, да не падат сървъри, да ги предпазваш от някакви бедствия и какви ли не други неща. Примерно, много хубав пример, нали, за зле направен сайт беше един колега си поръчва някаква част за телевизор от румънски сайт, обаче гледа на работа в работно време и си отива в тях и вика, трети ден се прибирам и се опитвам да отворя румънския сайт и не ми го отварям. А пък като откъл го отварям. И какво се оказва, че жената, която работи в магазина, реалния магазин в Румъния, там в някакъв град, като се тръгне от работа, прави с компютъра и се заминава. А пък той е сайта на компютъра. И общо сайта беше с работното време на магазина. Което, нали, няма никакъв смисъл, нали. Точно това е идеята да не е също, защото примерно тия, нали, Mac и големите магазини, нали, идеята е, че ти в 3 през нощта можеш да си купиш нещо оттам. Точно това е, нали, да няма никой там да си взе ти отваря. И сега, възможно е да се направи, нали, това с такова управление на сайта, което доста се посмеяха. Случва се тези неща. Примерно те са решили, да речем, един хостинг, нали, от Суперхостинг, или има други такива фирми, които предлагат, например Суперхостинг е една от най-големите в България, затова показвам тях. Примерно ето е цената, да речем 4 лева и 75 стотинки на месец, ти е таксата да имаш 150 гигабайта трафик, т.е. да се прехвърлят данни до твоя сайт 150 гигабайта, 15 гигабайта пространство, т.е. това е място, в което мога да качваш твоите файлове. И някакви други вече неща, нали, колко поддомейни можеш да си правиш на твоя сайт. Примерно, ако имате фирма и тази фирма има офиси в 5 града, може да си направите поддомейни на градовете. Примерно gabrovo.abv.bg, нали, там както се казва фирмата, tърново.abv.bg. И това са различни. Сега, примерно, следващата големина, нали, еди си колко си. И тия хора в Румъния, примерно са решили, че на тях не им е изгодно да плащат по 10 лева на месец, нали, за тази услуга и си го хостват при тях и им е безплатно. Нали, сега единственият проблем е, че като изключат компютъра или като им спре тока, сайтът ми е недостъпен, т.е. те могат да загубят клиенти по този начин. Заради, нали, това изобщо не е сериозен начин на работа с сайта. И сега тук си има вече някакви допълнителни неща. До какво е описано, какво ни е необходимо, за да направим, за да работим с сайтове, компютър, някакъв отдалечен достъп до този сървър, на който ще си качваме файловете, това ще го правим, нали, с вас. Самото качване, как става изсмъкването на файловете, HTML езика, трябва да го знаем, за да можем да пишем HTML, CSS. Примерно тук са дали пример, нали, с PHP, според това всичкото са различни езици за програмиране. Тоест,
ти грубо казано, може да направиш едни и същи неща, но те самия код се изписва по различен начин. И естествено всеки език си има, нали, особености. Примерно, някои неща се правят по един начин, при други език се правят по друг начин, но основите са едни и същи, самата. Може ли сайти с различни езици да го направим, защото един език не става по-лесно, защото други език не го правим? Ами възможно е, но... Практикува се така имам предвид. Да, практикува се обаче за много големи сайтове. Нали? Толкова ще правим. Да, примерно. Да речем Facebook, те го обясняват, нали, че е написан на PHP. Обикновено на PHP почват да пишат хората, нали, като начинаещи, защото те си казват, нали, то е безплатно, нищо не трябва и почваме да пишем на него. Нали, много хора започват PHP. Но всъщност аз пиша на това, което се казва ASP.NET, то е технология на Microsoft. Преди време, мисля, че пак бяха безплатни, но явно хората не бяха толкова запознати. Тоест всички неща, които са ти необходими, те за нас даже няма да стигнем до тях, но всички програми, които са ни необходими, те са безплатни до определено ниво. Тоест те са решили от Microsoft, че ако ти стигнеш до това ниво, ти вече имаш клиенти, може да си позволиш да платиш примерно $1000 за лиценз за някаква тяхна програма, която ти тия $1000 реално ще си ги избиш с първия проект, нали? И след това ползваш програмата, която те са направили. Facebook в началото, нали, казва, че е започнат на PHP, но той реално след това, като е тръгнал да се разраства, е пренаписан и сигурно най-вероятно има неща, които са примерно на PHP, има неща, които са на Java, може би. Не съм чел конкретно за Facebook, как е, но има такива възможности, но обикновено са прави на някакви много големи сайтове. Няма смисъл за някакъв малък сайт да вкараш усилие в това да подкараш двата езика да работят заедно. Тоест, нали, усилието, което вложиш да вкараш да работят заедно, е по-голямо, отколкото да напишеш разликата в това, което се различава двата езика. Не си струва, никой не го прави. След това, естествено, идва другото, че е по-трудно за поддръжка, нали, когато е на повече езици. Примерно, ако е на един език, идва след тебе някой друг програмист, той, нали, те казват нашия сайт на PHP, трябва да PHP програмист, те намерят PHP програмист, той идва и разбира това, нали, което е написано. Ако са много езици, той трябва да знае и другите реално. Нали? Не е практично да се прави това. Сега те какво са писали, какво ни трябва. Ние ще ползваме един текстов едитор. Notepad, нали го знаете, е това, където е записането на текст. Има едно, което се казва Notepad++. Ето го. Ето го как изглежда. При него хубавото е, то пак няма най-обикновено писане на тексти. Единственото е, че тук хората са направили да можеш да си избираш, да казваш, примерно, аз в момента този текст, който съм го написал, е написан на HTML. И като кажеш на HTML, то ти отцветява, след това, нали, следващия път, реално ще говорим в HTML какви са нещата, и тия неща в скобичките се казват тагове. И тия тагове ти ги отцветява, вижте как, нали, сега са сини и стойността вътре е черна. И визуално, или при още повече пак е тук горе, червено или лаво или това. И визуално на тебе, нали, ти е много по-лесно да виждаш кое ти е таг, кое ти е стойността. Докато ако същото е това нещо, ако го копираме, е така, и отидем и го сложим е така, вижте сега какво стане. Нали, доста по-нечетливо е, като го няма това форматиране, става трудно. И ние ще ползваме този Notepad++, той е безплатна програмка, много малка, която ще инсталираме дали сега, дали следващия път. Тя се инсталира буквално за минутка. И в нея ще си пишем кода. Тоест ние ще пишем подобно на този код. Да речем някакъв сайт. Ето, това е кода на някакъв сайт, който аз съм писал там за някакви хора. Това е не е кода, който ние ще пишем, аз за това казах, че трябва да търся някой по-простичък. Да, след това един. Значи ето, HTML файловете, които създаваме, те са след такова решение HTML. И вътре в него, като отворим, ето така, нали, изглежда кода, който ние се учим там следващия път и да пишем. Има си такива неща, които се казват тагове, има си стойности. И ние ги пишем пак в тази програмка. Те се отцветяват, защото сме си избрали тук, нали, защото language е HTML.
Ама това, нали, реално следващия път ще го гледаме вече, кое какво е, какво значи. Това, така горе-долу изглежда кода, който ще пишем. Какво има така? Текст едитора, браузърите, някакви други неща. За да ми да. Това HTML файлче, ние някой път се сваляме такива файлчета от интернет. Може ли на всеки един сайт да разгледаме как са направени там тези команди, Значи, и тук както сме се отворили да речем на тия хора сайт или който и да е друг сайт, засъкнем десен бутон. Ето тук прено на Chrome се казва преглед на изходния код. Винаги е нещо такова във всички браузъри. Съкнем там и се отваря кода, който е на сайта. Сега тук, естествено, нали, на тия по-сложните сайтове, кода е по-сложен. Примерно, тук съм направил едно сайтче с комшите да гледаме колко са ни сметките за парното. Реално е това, което ви показах. Ето това. Ето е целият код. Вижте сега. Като даме тук десен бутон преглед на изходния код, ето го същото нещо. Виждате ли? Абсолютно същия текст. Ето тук апартамент 6, 9, 10, 12. Ето 6, 9, 10, 12. Същото нещо. Тоест ние по този начин може да видим кода на сайта. Сега, по този начин може да видим само тая част, която е визуалната. Ако имаме някаква част, която се занимава с връзка към базите данни, с някакво обработване, някакво изчисление, тя не се вижда по този начин. Тя работи на веб-сървъра, веб-сървъра я преработва и просто ни изкарва вече готовия код, който тук може да видим. Но той ще се различава от този, който ние реално сме написали пред нас. Всичкото написано там е код. Да, всичкият текст, който виждаме реално, може да се нарече код. Нали, според различните езици, на различните езици, кода изглежда по различен начин, но винаги е някакъв текст. Просто това, че той е някакъв език, знае, че примерно този текст, който ти си написал, като е с разширение .html, като го пратиш на веб сървър, той знае, той е HTML, а сега като съм написал, нали, такава скобичка, head скобичка, това не е текста, скобичка, head скобичка, ами означава еди си какъв си там в HTML, какъв участък. Но общо всичкото е текст. В кода, абсолютно всичко е текст. И по този начин ние реално може да видим на Facebook кода. Естествено, нали, тъй като Facebook е голям сайт, има много неща, които се изгенерират. Тия неща не ги пишем ние. Нали? То изглежда стряскащо в началото, но тия неща, те не са написани от нас в повечето случаи. Те са изгенерирани на база, нали, други неща, които ние сме написали, които са доста по-простички. Уеб сървъра ги е преработил и ги е изкарал до такова нещо, за да може пък браузъра да го разбере. И тук сега надолу има най-различни хиляди глупости. Ма това, нали, не значи, че ето всичкият текст някой човек е седнал и го е набрал отдолу сам. Естествено, нали, не е само това кода на Facebook. Това е на тази конкретна страничка, при положение, че към нея има свързани и други странички, които са примерно само чрез някакъв линк добавени, а не кода им. И така, примерно, тук това е някакъв CSS файл. CSS файловете е езика, който форматира нещата. Т.е. примерно казва тая снимка да е толкова голяма. Казва, нали, че примерно ще имаме 4 снимки. Такива неща. И примерно не може да видим такъв код, който пак е грозно написан. Сега ще покажа, нали, нормално написан. Той пак е минал през някакви преработки, за да стане така. Но този код, вместо и той да е на тая страница, на него му е сложено само адрес, откъде се взема, за да може тук да не са 1 милион реда, и да са по-малко. А реално и тия неща, които са написани, тия глупости, ето, примерно в даден проект, ние имаме HTML страничките, имаме CSS файлове. CSS файлове са, такива завършат на .css и в тях, примерно, като си го отворим, имаме някакви, така, те се наричат правила. Тоест ни казваме на този атак body, който е главен, всички сайтове на атак body, ето къде е body.
Тоест ние по този начин казваме на body margin 0. Това margin е това отстояние, което имаме, примерно това лого е сложен някакъв margin, т.е. някакво разстояние от горната част на браузъра. Той е смъкнат надолу с 50 пиксела. Така е решил дизайнерът, че е по-хубаво да има въздух. И ние ако искаме да смъкнем това лого надолу, го казваме margin top, т.е. разстоянието отгоре, го служи 50 пиксела. Пикселите са мерната единица, нали, в web. Пиксела е всеки един, нали, екран на компютъра ни е разграфен, както го виждаме това цялото в момента, цялата картина. Това е една съвкупност от примерно 1300 пиксела по дължина. Пикселите са точки с определен цвят. Тоест има 1300 точки една до друга, които са по дължина и примерно там близо 800, които са надолу, нали, по височина. И тия пиксели реално ни изграждат целия сайт. Но тия неща са, ще ги говорим, нали, следващия път вече конкретно и ще ги гледаме там. Ще си слагаме различни големини, ще виждаме как се мърда, нали, колко е голям реално един пиксел. И такива някакви неща. Тъй, че дори CSS кода изглежда, нали, доста по-приятен, когато ти го пишете. Нали. Това изглежда много по-прилично от къде беше. Нали, е това. Реално е да се каже едно и също, като изпълнение. Искате ли да се починим малко? Може би те сме ги изговорили надолу, мога да ги минем набързо и ако искате да ходим. За мен няма значение колко ще са дълги това. Докато имате, нали, някакви въпроси, някакъв интерес, може да разцъкваме. Тук няма работно време, никой няма да заключи. Но в рамките там на някакво разумно време да се сместим. Ако искате, мога да починим за една цигара за пушачите, защото аз не пуша. Добре, и после ще продължим. Някои от нещата, сигурно сме ги изговорили вече, да не изтървем нещо от тия важните. Аз само преди, че само. Сега даже Windows 10, следващата версия, която ще излиза, ще е безплатна в рамките на една година след като излиза, ще е безплатна за хората с Windows 7, Windows 8, да, който има може да си апгрейдне операционната, нали. Въпросът е как ще става апгрейда, защото в повечето случаи, нали, искаме чисти копия. Ами апгрейда е теглиш едно файлче и стръщи, ако Windows-ът ти е легален или хакнат и активиран с някакъв активатор, то пак се води легален. И ти като сложиш копието, то го засече като легален и нямаш проблеми. Тоест дори и така мога да направиш. Така, за домените говорихме. Те, нали, различни, те са супер много. Сега почнаха да вкарват, даже май преди няколко месеца, може и да няма още година, вкараха някакви от типа, примерно точка Zamunda, .btv, с името на компанията може да се правиш. И сайтът да е примерно нашата компания .eu. Не EU, защото имаме нашата компания, примерно Zara. Нещо е такова. Пълни простоти като цяло. Като има кой да ги купува, те са някакви доста по-скъпи. Тук обяснявам, нали, за субдомените, където говорихме. Самата конструкция на сайта. Както казахме, все едно една папка, в която има други файлове и други папки. Те се изпълняват там. Уеб сървъра реално знае как да си ги изпълни. Как да си изкодираме сайта, тук, нали, са обяснени някакви. Те са дали примерно с Java, пример, Visual Basic, просто защото е по-стар от информация. Но тук всякакви, нали, други езици могат да се споменат, пак ще е правилно. Тестваш си го на твоите браузъри и си го качваш след това на сървъра, за да могат да виждат всички. Нали, има, тук са писали за търсачки, как нашия сайт да е френдли. То това си е направо цял отделен бизнес. Има фирми, които се занимават само с това. Да направят така, че сайта ви
нали, при определено търсене да излиза по-напред в Google основно, защото Google е най-използваната търсачка. Ама ние с това няма да се занимаваме, защото е доста по-различно от самото програмиране. Мога ли да задам как по принцип се води като наименование този тип дейност? SEO, Search Engine Optimization. Да, SEO. Ето къде е написано. Има такива специалисти, които при мен са идвали хора и ми казват, нали, може ли да не оптимизираш сайта? И аз отказвам, защото не мога. Нали, аз мога да го направя да е оптимизиран самия код, мога да му направя някакви, нали, добри практики, които се вземат предвид от Google. Обаче той има страшно много конкуренция. Там вече влизат, нали, наливат пари, някакви други сайтове да линкват към техните. Той добавя тежест на техния сайт. Някакви такива неща, дето не е лесно, нали, не може. Що има отделен бизнес за той нещо? Явно не е. Една приятелка, която даже искаше да кандидатства на тяхната фирма, каза, че търсили даже пресни кадри. Не разбират от това да ги обучат. Да. В коя фирма? Ами честно казвам, не помня името, защото няма значение. 2-3 години. Но въпросът е, че точно за нещо от сорта ставаше въпрос, нали, за оптимизация на някакви търсачки, някакви, нали, примерно да гледаш кой къде си е пуснал реклама, да не се повтарят някъде. Тя самата оптимизация на тия сайтове, нали, примерно сега ако напишем и тук в Google, напишем, да речем, имоти Варна. Нали, това се казва такава силно конкурентна ниша, защото има много, нали, по морето, много недвижими имоти, такива агенции и на всяка една, естествено, целта е да излезе най-напред, защото реално хората като търсят в Google, като напишат имоти Варна и те гледат тук преди 2, 3, 4, 5 линка, нали. Тук вече да отиш на други страници, нали, назад, почти никой не се занимава. И сега прямо това, за да ти е сайта тук на първо място, примерно в някаква така, не е достатъчно просто твоя код, който си написал, да е правилно написан, нали, и такъв SEO-friendly се казва, нали, самия код. Ами има още хиляди други неща, които са извън програмирането, които се правят. И това се казва, едното е on-page optimization, т.е. ти правиш оптимизация на страницата, другото е off-page, нали, извън страницата някакви неща правиш, т.е. някакви линкове пишеш по форуми, пишеш BG мама, купих си много яка чанта от този сайт. И ако не ти изтрият линка, BG мама, нали, е прямо сайт с много голям авторитет, щом има линк към твоя, нали, така е логиката като цяло в интернет, щом има линк към твоя, значи, че твоя сайт за това нещо е важен. Нали, смисъл, щом са препратили към тебе. Един вид си, но едва ли не ти знаеш повече от тях за това нещо. И всякакви такива, нали, неща. Има хора, които прено се занимават, идва някакъв такъв човек, искам да ми оптимизираш, нали, сайта си. И той единственото, което прави е да ходи по някакви такива форуми, които са специално за тая ниша, прено за недвижими имоти, да речем в Русия, някакви руски форуми, и пише, нали, мнения, прено аз ходих в България, купих си във Варна, нали, къща с тая агенция. И пуска линка и прено, нали, като влизат хората, първо, че едно, че кликат на линка, нали, отива директно на агенцията, и другото е, че този форум, ако е някакъв авторитетен, ще даде тежест на твоя сайт. И като напише някой руснак имоти във Варна, ще дига по-нагоре от други, които нямат такъв линк. Грубо казано, нали, това е. Обаче те за Google, примерно, алгоритъма, който изчислява кой сайт да е най-отпреде, казват, то никой не знае, защото си е тайна, той като рецепт на Coca-Cola реално. Казват, че има, да речем, 200 неща, от които зависи с различна тежест, как ще се класира сайта. Тоест, примерно, ако домейнът е точно той, което търсят хората. Примерно, аз търся имоти Варна, отдолу има имоти Варна, примерно, имот BG, там някакви други. И ако ти съвпада, да речем, търсенето имоти Варна с домейна, т.е. името на сайта, да дига малко по-нагоре. Но това е една, примерно, от 200 условия за. И затова като цяло е доста така трудна ниша. Не е много програмистка, нали? По-скоро са някакви такива по-друг тип неща. Иначе е интересно, нали, естествено всеки иска като направи някакъв сайт, нали, неговия сайт, ако е за нещо, за което трябва да го намират хората, да е по-напред, за да може да се чете там това, за което пише. Така. Тук сега какво има за хостингите? Windows сервери.
Linux сервери, където говорихме, безплатните хостинги, тия, които може да ти отрежат по всяко време. Тия най-често използваните хостинги, нали, за сайтове, такива по-мънички стандартни сайтове, са и тия шернати хостинги. Това значи, че на един сървър, на един логически сървър, има много сайтове, които работят от него. Не е само твоя. И примерно, ако имаш един най-обикновен компютър с там 8 гигабайта RAM, и сложиш твоя сайт, който има примерно 2000 посещения на ден, и някакъв друг сайт, който има 10 000 посещения на ден. Тоест 10 000 посещения затормозява, нали, сървъра да обработва всичките тия заявки. И реално твоя сайт може да се случи, че в даден момент твоя сайт да не работи, ама заради другия сайт, а не заради твоя. Просто това е вариант на по-евтин хостинг. И то, нали, според зависи за какво ти трябва. Тоест, нали, ако знаеш, че е малък сайт, някакъв фирмен, такива неща, слагаш на шернат хостинг. Знаеш, че има други сайтове при това такова. Нали, администраторите, които се занимават с хостинга, следят тия неща, нали, да няма много натоварване. Примерно, ако сложиш на такъв хостинг твоя сайт и примерно почне да има супер много посещения, стане много популярен, почнат много хора да влизат, най-вероятно ще се обадят или ще пишат имейл и ще ти кажат, твоя сайт вече не е за такъв хостинг. Твоя сайт е за по-скъпия хостинг. И трябва да го изместиш. Или не гарантираме дали ще работи. Прямо ще почне да спре да работи. Ще го отваря на 5 човека, на другите 10 няма да го отворя, защото не може, няма памет съм на сървър. И тогава вече си има различни такива. Виртуален сървър, такъв dedicated, те са различни подразделения, където примерно на един компютър е само твоя сайт и знаеш, че няма други. Има възможност ти да си го администрираш, има възможност други хора да ти го администрират. Нали, най-големите сайтове не са на един компютър, те са на много компютри. Има си начин там да се следи цялата комуникация, така че, нали, примерно, като си логнат във Facebook и примерно твоята профилна страница е на един физически компютър, с едно на твоя лаптоп, а пък страницата на Варна Лап е на нейния лаптоп. Има начин да си следи Facebook, нали, отвътре, най-различни други технологии. Ти като отвориш твоята страница да отвори от твоя лаптоп, като отвориш на Варна да отвори от нейния и ти изобщо не разбереш като клиент. Нали? Ти не разбираш откъде реално ти отваря сайт. Примерно при много големи сайтове, реално хостинга е пръснат. Просто защото няма как не е възможно един сайт, примерно Facebook, представете си, нали, какво потребление има на едновременни конекции. Тоест по едно и също време хора влезе. То няма как един компютър да издържи на такова нещо. Просто му идва много. Сега тук са писали нещо за e-commerce. E-commerce, грубо казано, са електронните магазини. То при тях пак сайтове по-сложни са, нали, от обикновените сайтове, защото си има там поръчка, следи са, нали, в количката какво си вкарал, колко пари, пресмята са. При има сайтове, които имат сметка при тях като някаква валута. Примерно пазара са при тях с кредити. 100 кредита са 90 лева, да речем. И, нали, си кое нещо струва 50 кредита. И те ти следят, в твоята сметка имаш достатъчно кредити да си ги купиш. Нали. И вече са все по-сложни неща, за които, нали, се искат други езици за програмиране. Но той сайта става и по-голям, по-скъп за поддръжка, нали, за изработка и така нататък. Сайт бекъп се казва на това нещо да си имаш копие на твоя сайт някъде другаде. Тоест, примерно ти имаш сайтът ти е на някакъв сървър и този сървър е, да речем, в Америка, в някакъв щат, където има урагани, такива торнадо. И примерно минава торнадо и ти отнася сайт. Отнася направо всичко. Сървъра с къща, с всичко. Сайтът ти съответно спира. И ти в такъв случай, той е загубена тази информация, нали, ако е било сериозно, например, там, нали, потрошило всичко, загубена е тази информация. И ти реално трябва да имаш бекъп, се казва, т.е. резервно копие на това, което си имал до момента, за да може на друго място, на друг сервер, но в Япония, копираш си всичките неща, които си направил бекъпа. Бекъпа с всички файлове, реално, нали, и структурата на твоя сайт. Копираш ги и слагаш на сървър в Япония, отиваш при домейна и там, където си пишехме името, нали, IP-то, слагаш японското IP, защото вече там ти е сайта. И ти като напишеш този адрес, този домейн, вместо да ти търси в Америка, трябва да ти търси в Япония. И то по този начин отива и ти отваря сайта от друго място. Обаче сайтът ти е същия, защото ти, да речем, си направил бекъп преди един ден.
големи, нали, такива сайтове, които, нали, има важна информация, обикновено имат повече от един бекъп. Обикновено са на различни континенти, точно заради някакви такива големи катаклизми. И там обикновено почти невъзможно да загубиш данни. Нали, то се прави бекъп както на твоите файлове, така на базата данни, нали, вътре, юзернейми, примерно там пароли, които са си написали хората, са регистрирали, снимки, деца са качвали. И общо взето при някакви такива неща просто се пренасочва на къде да гледа DNS-а. Тогава е много въпрос, че в смисъл някакъв динамичен бекъп ли е или просто през... Да, автоматично става. Интервал, нали, си го прави Не. Като, нали, в смисъл, аз примерно, като си правя бекъп на нещо, го правя ръчно. днеска, ама съм го направил, нали, след 2 месеца ми трябва, Да. примерно, обаче това, което е след 2 месеца, има много липси, нали, Да. точно тия 2 месеца. Значи то пак е, нали, според зависи. Ако си направиш някакво сайтче, което е си едно твой блог, там само да представя някакво CV имаш онлайн, примерно ако те пита някой, да им пращаш CV-то, нали, един адрес и той да го отваря да го чете. Сега тито и нещо, най-вероятно няма го променяш толкова често. И бекъп да си направиш сам един път в месеца, да си изкопираш файловете, нали, ти е окей. Обаче неща от типа, нали, на OLX, както качват обяви. Ти обяви се качват всяка секунда. Нали. Да. И те, да речем, си правят, първо, че се правят автоматично бекъпите, т.е. нали, няма човек, който цъка там да копира всички файлове, той е направено автоматично, от компютър се изпълнява нещо. И другото е, че се прави много по-често. Сега аз не знам колко често се прави. Ама идеята е, примерно, прави се всеки час. Примерно, нали, нямам идея. И те реално, ако нещо се случи, ще загубят примерно обявите от 1 час назад. Няма да загубят от 3 дена или от 1 месец, нали, обявите. И по този начин ти си знаеш, примерно, един колега разправя там в една голяма фирма, в която са инсталирали софтуер, отива и той е програмист, нали, и прави някакви заявки към базата данни там. Обаче забравя при изтриването да направи някакво условие, кой да изтрием, и направо изтрия всичките. И направо празва цялата база данни. Пак там счетоводство, работи, занимават се. И общо ето, нали, е било голяма компания и те са имали бекъп от предния ден. Единственото, нали, което е станало е, че там, защото е било за счетоводство, счетоводителите трябва да свършат това нещо, което днес са го свършили, да го свършат още един път. Но не са го правили от началото на месеца. Нали. И по този начин се управляват бекъпите. Като цяло, нали, бекъпа би трябвало да се прави автоматично. То обикновено се прави, обикновено се гледа сайтовете, нали, кога с най-малко натоварване, за да може в този момент да се направи. Има някои има някакви случаи, в които се изисква спиране на сайта, за да се направи бекъп. Тогава спрямо гледаш, аз съм правил, имаше за Девня, за един от заплатите, се сещам кой беше, имаха там някакъв софтуер, дето сме им инсталирали. От такъв кантар, дето минават камиони, направо голям кантар. И те там не спира работа, те са денонощни цяла година. И единственото време, в което те не работят, е от 31 декември, примерно от тези колко часа, от 8 часа вечерта до 1 януари в 5 сутринта. Само тогава няма камиони този кантар. При всичкото го време има. И ти реално, тогава ти е най-удобният вариант да направиш такъв бекъп. Защото дори да се щупи нещо, те ще се обадят, защото, нали, има, примерно, за по-големи такива сайтове работи, има такива сапорти, като момче, който беше, нали, тук. Те са денонощни, в 3 часа му звъниш и му кажеш сайта се щупи или приложението се щупи или нещо друго. Той е длъжен да види какво се случва и да го възстанови. И реално, ако се случи нещо такова, да, в 2 часа ще, но някой ще го пусне и хората, които работят с системата, изобщо няма разберат, че нещо се е случило, пък ти вече си взел бекъпа, нали? И ще си имаш такова. Тъй, че бекъпите по-скоро се правят автоматично, нали? Не се правят ръчно. Сега на малки сайтчета и само може да си направиш бекъпи, както си правиш примерно на снимките, снимаме. На харда, качва си ги на външен хард, нали? Някакви такива ръчни неща. Статистики. Много е интересно, има възможност, те доста фирми са го направили. Услуга, която примерно на Google е най-популярната, която ти предоставя възможност ти да си добавиш една част код в твоя сайт и те по този начин имат достъп до твоя сайт. Google има достъп до твоя сайт и могат да ти броят посещенията в сайта. И не само, че могат да ги броят. Ето сега, примерно това е на блога ми. Примерно на 8 февруари 11 посещения има. На 9 8. На 10 7. Не само, нали, че могат да ти кажат колко са посещавали,
Ами могат, примерно, по държави, по браузъри, по операционни системи, по операционни, нали, системи, дали с Windows, дали с Linux, дали си от телефон или си от компютър. Примерно могат, нали, по локейшън така ти дава направо цялата карта и ти показва, нали, откъде са влизали в сайта. И това са все такива, нали, данни, които са много важни за сайт. Примерно имаш сайт, който няма мобилна версия. Вижда се много зелена мобилна версия. И ти виждаш тук през данните, че да речем те... тук ли бяха? Ето. От десктоп има 167 посещения, от мобилни телефони таблети има 22. Примерно представиш, че обратното, а ти нямаш мобилна версия на сайта. Ти си кажеш, нали, то при положение, че по-голямата част влизат от мобилна версия, това е причина да се направи мобилна версия. Тоест такъв тип данни, които, нали, ти дават информация за сайта ти, как се развива. Примерно има информация откъде е дошъл човека на твоя сайт. Примерно, че те малко променяха. Ето сега. Имаш, нали, това е стандартно търсене през Google, да речем, или през търсачка. Това реферал означава от някакъв друг сайт, където има линк към твоя и някой е цъкнал на този линк, както ти говорих, примерно за форум, някакъв руски с имоти, ти си сложил сайта на имотите и тук примерно мога да видиш и ти даже като цъкнеш ще виждаш от кои сайтове. Реферал, той е препоръка, не препоръча. Да, все едно, ама това реално значи, що оттам е дошъл. Нали, направо е цъкнал на този форум. И ти по този начин знаеш, че ето в този форум, като сме писали, идват 39 човека, а пък в другия е дошъл един. Значи по-добре да не пише в този последния, по-добре да се случим, нали, сили в другия, в този дет повече хора идват. И той са такива статистики за сайтовете, които нали, има много фирми, които предлагат. На Google е доста добра, безплатна е, макар че безплатно, нали, те казват, че когато нещо е безплатно, нали, те ползват нашите данни като продукти и реално продават някаква информация, която събират за нас, за сайтовете ни. И че всяко безплатно нещо, нали, си има някаква цена, която плащаме, но реално ти не даваш пари за това нещо. Може да се запишеш към, да си добавиш сайта и да виждаш и за твоя сайт, кой е влизал, откъде е влизал и такива неща. И те са страшно много, нали, примерно, това е много полезно, защото се вижда на какъв език е бил човека тук, нали, долу на компа или на телефона. И примерно ти виждаш, добре, те 45 човека, всякът гледам, са английски. И в такъв случай, може би е добре да направим английска версия на сайта, защото ти като гледаш българския сайт, нали, само с български текст, какво ще разберат? Нищо няма разберат. Пък сега, те като влязат тия хора, направо ще се заминат. Ако искам да ги задържа, ще им направя английска версия. Примерно, то всякакво е ПТБР, даже не го знам. Някакви поляци, каквото и да е. То ще ми каже ли какво? Не ми казва. И с такива съкръщения на езиците. Реално и това, ако пуснем така пък в Google, мога да видим и ПТБР. Бразилия, но португалски, т.е. някакъв такъв регион, който се води. И това са всякакви такива статистики, които се събират за веб-сайтите и може да си гледаш. И тук естествено имаш по месеци, по дни, по години да се филтрира, да виждаш само неща, които те интересуват. Това са за тези статистики. Популярност. То това е свързано по-скоро с оптимизацията, където говорихме, нали, че колкото по-популярен ти е сайт, реално толкова по-напред е в Google, нали, това е популярността на сайта. И тук сега някакви картинки се обясняват, нали, като цяло в интернет има някакви авторски права, като цяло е трудно хората да се борят за тях, но нали, все повече стъпки са правят в тази област, т.е. нали, ако аз съм снимал някаква снимка и Google я вземат и я ползват за фон на Google, би трябвало да ми платят, защото тя е моята и нямат право да я ползват. Сега вече нали, как се доказват тези неща е съвсем отделен въпрос. Като цяло има доста безплатни снимки, тук може би той се иска да пише, защото аз съм личил нали, тези неща. Но има доста такива безплатни снимки, които хора правят и просто качват, защото да се популяризира тяхната работа. За това правят такива безплатни снимки. Какво има? Някакво общение, взето на тези неща, които говорих. И може би това е базовото, което трябва да се каже. Не знам, ако се сещате нещо друго, за което не сме говорили пък
ви идва на къл или нещо, за което сме говорили пък да го дообясним. Аз този линк ще ви го кача, макар че е на английски, но не да се припомните това. Аз правя видео, ще ви кача и видеото, нали, да се преглеждате, ако сме говорили, ако нали, нещо сте пропуснали да се запишете. Нали, само сте слушали. Тия сайтове на български, за които казах. Значи, Академията на Телерик, за която говорихме, тя е тук. Ето тук са курсовете. И сега вече тук нали, има най-различно. Тук на Web Design, мисля, че беше, има HTML основи. Примерно този курс, който те също си записват видео нали, от всичките такова. Ето имат видео, имат презентация, по която са се водили нали, и са си говорили за нещата. И те почват. Ето сега, примерно, първото е било основи на Web, то реално, което направихме сега с вас. Второто, те са говорили за някакви инструменти, т.е. програмките, с които разработваш нали, сайтовете. И след това пак почват. HTML, този курс е само за HTML, т.е. те тук разглеждат само HTML. Има с презентации, има някакви демота, т.е. те това, което го правят, го качват нали, като код, за да можеш да си го изтеглиш, да го сравниш с тебе, къде си сбъркал, ако нещо. Много често, нали, даже не много често, но в повечето случаи, като напишеш нещо, то не тръгва от първия път. Даже то си е така като поговорка програмистка, ако тръгне от първия път, значи има нещо много сериозно сбъркано. Много рядко тръгва нещо от раз. Сега, нали, не е за най-прости неща, но обикновено е така. След това, примерно, те имат, ето тук отзади на другите курси, имат други курси, които е курс само за CSS. И тук пак същата работа, видеото. И ето тук те имат 8 видеа, ето тук са материалите, пак видеята, презентациите, са някакви PowerPoint презентации си правят и обясняват за неща, които са в CSS. Селектори, стилове, класове, те са неща, за които ние ще говорим като нали, то на третата среща, реално са пада, която е за CSS. Да, ами идеята на тяхната академия е, че те дават сертификати. Тоест имаш вариант или да идеш при тях на живо, да се явиш и ти дадат някакъв сертификат, нали, който казва, нали, ти си изкарал курса, примерно CSS за начинаещи. И примерно като влизаш в някоя фирма за работа и те да питат нали, какви знания имаш, ти кажеш, изкарал съм този курс, правил съм примерно такива сайтчета за мое удоволствие и нали, те хората ще преценят, ако им върши работа, нали, видят, че има хляб, да се каже в тебе, ще наемат, ще обучават известно време и ще почнеш нали, някаква ниска позиция, която да се обучаваш от другите хора. Нали. Хубавото в нашата сфера е, че заради това, че има супер много работа нали, за програмисти, никой не кри какво прави и как го прави. Не е като нали, тия старите майстори, дето нали, ще ми откраднат хляба, защото няма как, вие не може да ми откраднете моя хляб. Няма как да стане. Нали. Дори да станете примерно след няколко години, защото не става нали, за един месец, да станете добри колкото мен в момента, ще има работа и за двама, нали, за мен и за тебе. Значи няма никакви притеснения, хората за това споделят и даже много други области, такива като гледат и казват, чай сега как те, нали, ще му обясниш всичко как става. Да, ще му обясниш, има клиенти за него, ще има и за мен, всички доволни. В България стават повече хора, нали, които работят, вземат съмтено хубави пари, по-лошо. То реално за това има толкова много курсове, нали, всякакви презентации за IT. И тук има курсове. Другото е, сега те тук като цяло ги представят за начинаещи, обаче аз не съм ги гледал тя. Обаче от хора, които са ги гледали, казват, че малко по-бързо се движат и малко не е съвсем за начинаещи. В смисъл, малко по-трудно е за абсолютно начинаещ да се хване. Може и да е така, може нали, да е от човек до човек. А това момче, за което ви говорих, е този сайт. Те пак са на български. Значи на Телерик, където ги покажахме, са на български всичките неща. Тия пак са на български. Тук на уроци има различни категории уроци. И сега тук има примерно за Photoshop, това са нали, хората, които правят дизайните. Дали за визитки, дали за билборди, дали за уебсайтове. Нали, те се занимават с Photoshop или CorelDRAW, която е другата там най-известна програма.
След това има, ето, web разработване. За web разработване има HTML, CSS, JavaScript и примерно той е правил курс за PHP, за да може да направи някакви примери, с които се връзва примерно към база данни, прави някакви по-сложни алгоритми и е избрал на PHP да го направи. Тия уроци като цяло са стари, може би са на 7-8 години, защото ми се струва, че аз вече нямам спомен, може и аз да съм ги гледал в началото. И те почват, ето и тук, нали, отзад напред, реално поставените, и са такава серия, примерно урок 1, урок 2, урок 3, т.т. Момчето е от София, обаче е много добър, много хубаво обяснява. И почва буквално, тук първите му уроци са как да си изтегли Notepad++ програмката, дете ни ще я тегли. Абсолютно от нула почва на гол компютър. И почва, сега ще я изтеглим, тук цъкаме Next, махаме този чекбокс, дъра. Айде сега отваряме, айде пишем това, даваме CFS, казваме да е точка HTML накрая, обяснява що. Айде сега да отворим този файл, и се отваря. И е много хубаво, нали, за начинаещи този сайт, защото наистина самия човек много хубаво обяснява. Защото има и хора, нали, които не могат да обясняват и е малко по-тегало да се слушат такива уроци. Той е направил и за CSS пак такава серия с много, може би 20 бяха урока, които пак вървят така последователно. Хубавото е, че той почва и примерно казва, сега ще направим си къв си проект, примерно сайт за понита, за определена порода пони и почва се. Тук правим това, на следващия урок правим менюто, на следващия урок правим снимките как ще изглеждат, на следващия правим галерията, обаче развива се един цял, нали, проект. И даже мисля, че, да погледна, ето да, тук реално има и той качва файловете, които е писал в момента. Почваме, моето дете! Започваме вече! Иначе той си е такъв легави са от време на време. Здравейте! Но много В хубаво този обяснява, урок много се ще разбира. ви разкажа една приказка. И реално ви може да гледате урока, да цъкате с него това, което пише. И ако нещо не ви тръгва, да си свалите файловете, да си ги отворите в два нотпада и да сравнявате, нали, къде сте объркали. Много често, примерно, някоя скобичка е изтървана, нали, някоя точка, някакви такива дребни неща, които на първо четене гледаш, не мога да видиш какво е. И този сайт като цяло много го препоръчвам за хора, които не са се занимавали. И така, даже той по-скоро ще ви е доста полезен, даже като свърши курса, защото реално ще знаете какво е HTML и въпреки, че пак ще ви го обясни, ще могат да цъкат следващите неща, които той прави. Друг на български, ама само не знам, знаете ли което е Уча се? Той е пич като цяло. Общо дето го водят, че в момента прави революция, нали, със средното образование в България, защото има уроци на всякакви неща за класовете в средното образование и децата са пощурели по тях и всичко живо те се учат. И има 10 милиона изгледани урока. И мисля, че имаше и по програмиране. Да. И сега обаче той е примерно тук. Това пак е на български език. Ето те и тук са доста. И те са разделени на някакви категории. Тук е въведение в програмирането, обаче той започва с такъв език, който е за backend development. Тоест, ние като научим HTML и CSS, следващата стъпка, нали, ако ще се развива някой като web програмист, е или да се специализира само в тази визуалната част, да пише, нали, тази представителната част на сайта, или да научи и бекенд частта, т.е. връзката с сървъра, с база данни, което е някакъв допълнителен език за програмиране. И по този начин ти може да се вържиш HTML, който си направил, с някаква база и да събираш примерно информация за хората, които са влизали в сайта. Ти си попълват там имена, телефони, и ти ги записваш някъде в база данни. Примерно тук при тях няма за HTML и CSS, като гледам. Ами са почнали направо с такова истинско програмиране, нали, което си е с алгоритми и с всичко. Хубаво е, че е на български език. Аз не съм ги гледал тя. Не знам колко са добри, обаче хората като цяло го хвалят сайта. Предполагам, че и уроците за програмиране не са лоши. Така. Тук е за HTML за следващия път. Сайтът е на български. Имаше още един. Научи.ми ли беше? Не.
този четвърка. Ето тук пак има, като гледаме HTML уроци. Те пак са стари, но реално HTML и CSS не са се променили толкова много. Те са доста базово нещо. И реално това, че е от 2010 не значи, че не е актуален към момента. И тук пак са на български езика, затова ги споменавам. Също не знам колко са добри, нали? Не съм ги гледал. Ама все пак ви знаете. А иначе на английски, нали, има страшно много информация. И видеоуроци. Аз примерно ми е много лесно да уча от видеоуроци, нали, гледам реално какво правят, защото сега има такива дето са тук, нали, както е за HTML, някакви неща и те сте обяснили, примерно, си кое, и тук долу ти го пишат и ти реално трябва да припишеш това, нали, за да се случи нещо. Ама, примерно, те някои неща са свързани от предното и ти това го пишеш, ама някъде вътре в друг текст. И ако не се сетиш, че е там, може нещо да не ти тръгне, докато, нали, ако е видео, ти го виждаш къде го слага. И затова основно видеоуроци ви показах, защото на мен са ми доста удобни. Май е това, ако се сещате за нещо друго. Следващия път вече направо ще цъкаме тук HTML, ще пишем код. Си инсталираме Notepad, да го инсталираме сега на събавим допълнително. Ще инсталираме Notepad, ще видим какви неща има задължителни тагове, нали, в един сайт. Има такива, които са, може да ги има, може да ги няма. И ще разцъкаме. Всеки може да помисли прямо като идея за какво да му е сайтчето. И ще развиваме лека по лека някакви сайтчета. Накрая ще видим, аз ще осигуря някакъв хостинг и ще качим, всеки си качи сайтчето на отделен поддомен, си избере име и ще е може би на моя блог, ще може би в точка нече накрая или на някой друг сайт, който има. Ама нали, като го пратиш на някой приятел, реално ще види той, което ти си правил, ще мога да се похвалите на него. Защото то е яко, готино е, нали, на веб програмирането, то е по-готино от десктоп програмирането, т.е. да правиш програмки, които са на компютър, че реално нещата ти много лесно се виждат от други хора. И нали, ако искаш да се похвалиш на мама и на тати, виж нали, какво направи, лесно може да им го правиш. Пък иначе, ако е някаква програма счетоводна, нали, на компютъра, тя най-вероятно е много по-сложна, ама трябва да идиш с нея, нали, да я пуснеш на компютъра, за да я видят. И това е много готино на веб програмирането. И като цяло, нали, вече те различните видове програмирания са различни езици. И примерно всеки се насочва някъде. Не е казано, че трябва да разбереш и от десктоп, и от веб, и да правиш апликейшени за телефони. Обикновено те са различни хора, които се занимават с всяко нещо. Всеки се е специализирал на някъде и примерно се занимава само с мобилни. Даже има хора, които се занимават примерно с мобилни, ама само за апликейшени, които се занимават само с игри за мобилни. И то пак е програмиране, пак е код, пак различен код е едното от другото. И е достатъчно голямо и, нали, и сложно, че да е всема отделна индустрия. Има достатъчно работа и само в това. От сега да знаеш всичко, ми е много лесно. То няма човек, който разбира от всичко в програмиране. Това е лесно. Хубаво, ако... Изискването на фирмите са... Ами те някои изисквания на фирми, да, ако сте гледали обяви, те са много забавни. Много от тях са така, да, те много обяви са така, защото се пишат от HR-ите. HR-ите изобщо не знаят какво представляват тази обява, която те пишат. Защото те са изкопирали от някоя друга обява. Защото, примерно човек, който се занимава с сайтата, е достатъчно заед и е казал на HR-а, иди в тази фирма, те правят също като нас. Трябва да им същите хора, има достатъчно обяви. Виж какви са им обявите и пусни същите и за нас, защото на нас не трябва такива. И има някакви безумни обяви, дето, нали, то няма как да знаеш всичко. Две-три са много добре, но има някои деца примерно с 15 езика за програмиране да знаеш. Ти няма какъв проект да работиш, че ги знаеш всички. То не им трябва такъв човек реално. Ама обикновено, примерно да работиш в web, ти трябва минимум HTML, CSS, малко JavaScript, нали, което тези трите са реално клиентски програмиране, се казва. И някакъв сървърен език, за да правиш тази връзка с базата. Било PHP, било там C# или някакви други езици. Иначе, 2, 3, 4 езика са ти абсолютно достатъчно, даже може и по-малко. Но обикновеното е, което търсят фирми. 2, 3, 4 езика да знаеш.
Сега тя, нали, ако е някаква малка фирма с 5 човека, те ще търсят човек, който да им направи всичко. Какъвто и клиент да дойде, нали, да кажат, да бе, правим го, защото да му вземем парите, нали, вземем проекта и стои какво се случва, ами ние не знаем как да го направим. Ами не взехме парите, той срока идва, какво ще правим, и почват някакви, нали, такива неща. Като големи фирми, примерно има хора, които се занимават само с оптимизацията, има хора, които се занимават само с базата данни, има хора, които се занимават само с дизайна, а само рисуването. Има хора, стои само HTML и CSS. Ами то така трябва, обаче пък в малка фирма не може да е така, защото ви нямате толкова големи клиенти, не мога да плащаш на толкова много хора. Да. И там вече, там пък хубавото е, че ти като в такава фирма научаваш много неща, защото ти щеш, нали, те ти казват, да, ето явно и ти понаучаваш нещата и най-малкото може да се ориентираш, което е най-интересно и да тръгнеш само на там. И прямо следващата ти фирма е да еш фирма, която иска само това да е такива и почваш да дълбаеш шапата на там. И ставаш добър прямо в тази област. Той е готово, че има достатъчно, нали, такива разклонения, които могат да се тръгне и за всяка хора. Аз имам приятели на деца, чисти дизайнерите не искат да пишат код и не пишат код. И пак работят в IT фирми, нали, си вземат добри заплати, си търсят такива код. Няма проблем. Едната дизайнерка, момиче в една от предните фирми, тя само рисуваше сайтовете, нищо повече не правиш. Но там нататък друг ги взема и от рисуване, тя си това целият сайт е една снимка, се представите. И след това има друг човек, който знае този сайт как ще се изкодира и знае кои елементи трябва да изреже. Примерно горе, където е лупичката за търсене и планетката, ще са някакви бутони. И тези неща ще ги клъцне в Photoshop на така малка картинка, която ще е примерно 40 на 40 пиксела и програмиста вече ще може да се напасне къде да му е точно. Нали. Докато примерно тая девойката, която рисува, тя знае, че така ще стане, нали, че ще го нарежат по този начин, обаче тя не може да го прави това нещо. Нали. Или най-малкото го реже, ама не знае как да го нареди в това с HTML и CSS, което ние ще правим. Че всякакви професии има и ако ви е интересно, не мога да съм същите. Обикновено момичета се ориентират повече към дизайн, защото просто имат по-добро усещане за цветовете. Нали, по-рядко момичета се занимават с дизайн, защото нали, такъв някакво по-естетическо погледно. Да. И нали, да, там ако беше на срокля синя, розова, златна, не знам дали я... Четохте ли? Това то беше миналата седмица за една рокля, какъв цвят? Да. При някой получи ли се да я вижда различно? Да, от осветлението е, ама е интересно, че... Ви виждате сте го? Да ви го покажа, интересно е. Интересно е, че... Да. Приближих до прозореца и така взех да виждам леко бяло и златисто. Той от... се вижда златисто. Тя е снимка. Ама тя... Само да видим някъде, дето е цяла. Живее тук. Е така сега. Някои казват, ето няма ли с хубаво качество? Някой казва, че на тая снимка, на която е лявата, някой казва, че я виждат златиста на бели линии. Аз примерно я виждам синя на черно. И то си имаш, ти как я виждаш, златисто ли? Синя на черно. Да. Ти златиста ли я виждаш? А златистата как я виждаш? Значи ви по-скоро. За тая става просто, нали? По-тъмната. Да. Значи те го доказаха, това е съвсем нормално нещо, че една и съща снимка ние виждаме, нали, различно. То е, нали, заради някакви осветления, някакви такива неща, ама реално на всеки мозъка, нали, работи по различен начин. И примерно аз много се смяхвам един по нова телевизия, тя Аня и Виктор. Ани казва, небе синя и такова. Виктор не мога повярва, че, нали, тя я вижда в други цветове. И е много интересно. Аз я виждам перфектно синьо с черно. Не точно синьо. Наситено синьо. Такова турско синьо, което да, е... точно. Е такова. Ама не тюркоазено, ами турско синьо. Точно. Такова тъмно. Аз виждам тип кафяво, ама леко кафяво, което е с... Обаче това или това така? Не, тонното. Това. Не златисто. Да. А той е цвят, как го виждаш? Това е като бяло с лек, съвсем леко тенък на сиво или сизо. Да. Едно от двете. Ами той те миналата седмица, цяла седмица, целият интернет с ти се занимаваш. Беше много интересно, защото... Не знам как е от другия гъл. Не е от ъгъла от това.
от снимката, нали, от хората как го възприемат. Не, защото След батареите на такова, личното Ами, от те обясняваха- осветление, което си- Ама от осветлението на снимката, не осветлението, което си ти в стаята. И обясняха, че всъщност даже не зависи от очите, ами оттам, нали, някакви центрове в мозъка, защото те очите само препредават реално. И вече в мозъка, нали, има... Ами не, те просто нямаше помни или по-кви, просто беше забавно, че едните, нали, се кълняха, че е синя, другите се кълняха, че е бяла с златисти, примерно. Мен по-скоро в момента бялото и по-скоро... Ами не, тая не е обработена. Тая не е обработена. Ама другата е... Тая след това вече са правили някакви доработки. Само и фона е различен. Да, те са правили някакви доработки, може би за да обясняват, защото е снимка от някаква статия. За да обясняват... Да, няма значение. Въпросът е, че е обработвана, а това е оригиналната снимка, която са снимали с апарат в някакъв магазин. И просто е била... негатива се вижда вече бяло и златисто, докато на оригиналната... Ами според мен, аз и на негатива... Защото черното е бяло се вижда. Аз и на негатива... Бяло и бяло с такова сивкаво бяло. Аз и на... Не виждате бяло така. Ти черно ли виждаш? Синьо виждам. Синьо с черно. Ти си от моят отбор. А на негатива? Да. Дори и на тая, това е светло синьо при мен, а това е черно и то стабилно черно. Как черно, това е златно. Значи ти на момент до някъде. Това е златно с Не. да, светло синьо, да кажем. Горно. Еми да, светло синьо с черно виждам, просто по-светло черно от това. Много е интересно миналата седмица. Пробвайте. Само сигурта. Моля за личната по-зелен сайт, който се направи и Да. завърши. Значи, По-зелено, там- това е черно. Там няма как да стане, и то зато и нали това стана толкова забавно изнете, то пробвайте го с ваши приятели да видите, че със сигурно ще има хора, да го виждат различно. Много ще се смеят. Защото в сайтовете цветовете, нали, ние като направим цветовете, то няма осветление около него. Няма, да. И тук реално цялата работа идва от осветлението страни, че просто е лоша експозиция, не е фокусирана, от това идва разминаването в цветовете, а не тята с рокля след това имаше реалната рокля снимана нормално, хубаво от фотограф. Там се вижда, че е синя и черна, реално. Значи аз... Чакай да видим. Аз като гледам снимката, тя е контражур или поне срещу някаква светлина, нали? Да, просто е направи много гадна снимка. И то няма как да прецениш, нали, реално. То пак тук изкарва такива. Значи... Те да дрез го кръстиха. Такъв хаштаг. Примерно, ето е тук. Нали, тук вече, как я виждате, синьо и черно, нали? Да. Просто, тя е същата рокля, само че тук светлината не е такава някаква от никъде дошла, нали, от прозореца и отзад. Това не може да е същата. Същата рокля е. Това е твърде синьо и твърде черно. Как ще вижда, че бяло? Това е толкова синьо Не, и тук- толкова черно, че ще изкара... Тук вече, на тая, Не, тук, но другата. на тая снимка, нали, никой те реално с тези другите снимки, след това, нали, доказаха реално какъв е цвета, а пък след това имаше, нали, обяснения на такива научни хора, нали, които се занимават с това, обясняха защо някои хора виждат други цветове. А тази там И няма си нищо бяла, ненормално. нали, смисъл. Тая ли? Да. Ами те според мен е просто друга разновидност на тая рокля. Това е черно и бяло. Но беше много забавно миналата седмица, целият интернет само се занимаваше. Си е тая. Пробвайте с приятели, ще видите, че ще има различни. Да. Ами така го пишат те да дрес. Ако напишете така с лято да дрес, ще ви излезе то. И нали, трябва да покажете на някои приятели, тази дето е светлата снимка, защото то оттам от светлината е проблема. Но доста забавно беше. А в Web няма как да се случи това, защото нали, нямаш осветление и те цветовете са си цветове. Те си имат кочите. Няма как да... Тъй, че няма какво да се притесняват. Сега, нали, цвят Сьомга, нали, мога да се поспори дали сайта е цвят Сьомга или цвят Праскова, но за такива синьо и черно, нали, няма как да се разминат. Хубаво, ако искате да приключим, ако нямате някакви въпроси. И толкова вторник, пак към 8 часа, вече ще цъкаме по комповете. Ще пишем някакви кодове. Добре, спираме тук. Дали ще мога да го спробвам.